Здравейте, аз съм Ален. Софтуни вече пета година дава възможност на хиляди хора успешно да се реализират или преквалифицират като софтуерни инженери. Ако искаш да разбереш дали сферата е за теб, запиши се за безплатният курс Programming Basics. Бъди част от новата програма на Софтуни за 2019 година. Очакваме те!